Така. Сега ще ви покажа елементарно устройство за косене, само за пристрелките на кошерите. То се състои от винтовер и такъв диск. Изрязва се от ламиниран паркет, М6 болт дълъг и М4 болчета, за които са закачени две ножчета, резервни ножчета от макетно ножче. Сега това нещо сега ще го сглобя, ще го туря на винтовера. Ето така. И се затяга. Отпечатване. И ги разтваряме ги. Вижда се. Виждате ефекта. Реже на порази. Идеал Петров. Сега продължавам с останалите коши. Пък другата трева ще я окусим, когато малко повече стане. Това е за сега.